Здравейте! С това видео искам да ви помогна с истински съвети от реалния живот, какво да очаквате и как да преминете през процедурата по поставяне на зъбни импланти, какво да очаквате и как да се подготвите максимално физически и психически. Причината да направя това видео е, защото когато аз реших да си поставям зъбни импланти, потърсих в интернет, но не намерих никакво видео, което лично на мене да ми помогне как да преодолея тази ситуация възможно най-гладко и най-безболезнено. Първото, което ви препоръчвам е, когато сте готови за процедурата по поставяне на зъбни импланти, да си приготвите слушалки. Когато имате слушалки, включвате си, пускате си някаква музика или медитация или някакъв подкаст, който да ви разсейва, за да може да се отдалечите максимално от това, което се случва около вас, особено шумовете. Следващото, когато отидете и вече сте в зъболекарския кабинет, ако имате ниско ниво на чувствителност към болката, както съм аз, трябва да знаете, че преди процедурата те ви поставят опойка в венеца. Това е местна опойка. Както всички знаем, местните опойки болят много. Аз не знаех, че съществува опция с обезболяващ спрей. Значи, когато сте в офиса, помолете зъболекаря да ви напръска с такъв спрей и тогава нивото на болката спада от 100% на 10%. Това ви показвам като човек, който не може да търпи физическа болка и за мен ползването на този спрей беше от решаващо значение. Следващото. Имате си слушалките, обезболяващия спрей е поставен, опойките са поставени и вие не искате да виждате какво става около вас. Не искате да виждате спринцовката с опойката, не искате да виждате скалпела, не искате да виждате после конеца, когато ви шият венеца. Предлагам ви да си приготвите една маска за спане. Когато си имате слушалката в ушите, да си слушате избрана от вас музика да ви разсейва, за да се отдалечите максимално, слагате си маската за спане и вие вече сте в съвсем друг свят и сте готови и напълно спокойни. Искам да ви кажа, че на мен за поставяне на 4 импланта от началото до края продължи 36 минути. 2 отгоре, 2 отдолу, 36 минути. В това време беше включено поставянето на 4 местни опойки, в това време беше включено времето, когато ми стана лошо, времето, когато си мислех, че ще припадна, когато започнах да се пота, така че ако при вас това не се случи, вие ще бъдете готови за още по-кратко време. Когато процедурата приключи, ще ви дадат лед. Това са 2 турбички с лед, които ви ги дават от клиниката. И трябва да стоите 5 минути. 5 минути с леда, 5 минути го махате, 5 минути и 5 минути го махате. Да, обаче да го държите 5 минути, вие сте изнервени, вие сте притеснени и неудобно. Затова аз измислих гениалната идея, пак маската за спане. Тук на едната страна си слагам едната турбичка с лед, тук на другата страна си слагам другата турбичка с лед, засичам си 5 минути и ги махам. После пак 5 минути и пак ги махам. И всички сме доволни и щастливи. След като процедурата приключи, след като ви дадат турбичките с лед, зъболекаря ще ви предпише лекарства. На мене ми предписа антибиотик, по един антибиотик на 12 часа за 5 дни. Предписа ми болкоуспокояващи, които са специално за болка от поставяне на импланти, и сироп за жабурене. По 2-3 пъти на ден предупредиха ме, че вкуса е много неприятен. Лично на мен вкуса ми хареса и когато се жабуря, усещам, че челюстта ми изтръпва. Може би точно това е идеята на сиропа. Но при мен има такъв ефект. Когато още сте в клиниката, те ще ви издадат ето такъв паспорт. Това е паспорт с ваше име, вашето име, вашата възраст и това са стикери с името, марката, кога ви са поставени имплантите, на кои зъби са ви поставени и ако в бъдеще
Слагате допълнително импланти, просто запазете го този паспорт, защото това е важно. Следващата важна стъпка е, когато вече всичко приключи, трябва да знаете, че поне за 2 дни не трябва да пушите, а алкохол не трябва да се пие поне 1 седмица. Когато опойката започва да преминава, това отнема около 2-3 часа. Разбира се, вие ще ожеднеете, ще искате да пиете глътка вода, но тук след опойката всичко е издуто, вие не си усещате устните, не си усещате челюстта. Подгответе си една сламка, защото тук всичко е нечувствително и когато пиете, има много голяма вероятност да се полеете, нормално. Но когато имате сламка, пиете си интелигентно и няма инциденти. Следващия важен момент е, че няколко дни след процедурата ще ви бъде много трудно спането, защото ако спите на лявата страна, тук има импланти, ще ви е неудобно, ще ви боли от възглавницата, като се обърнете надясно, от дясната страна има импланти и там е неудобно. Аз ви препоръчам да си приготвите някакви преспивателни хапчета, за да може да поспите поне малко през нощта. Ние тук не говорим за някаква безумна болка, която да ви държи под напрежение. Да, има болка, усеща се лека болка, усеща се, че е работено в челюстта, но не е някаква болка, която да не се търпи. Просто венците са леко подути. Това пречи на спокойния сън. Така че с някакви преспивателни хапчета ще успеете поне малко да поспите. Сигурна съм, че това видео ви е било от полза, че ще се подготвите максимално добре за процедурата по поставяне на зъбни импланти. Ако вече сте минали по този път и имате някакви други гениални идеи как да се премине още по-гладко и безболезнено, споделете в коментарите и с удоволствие ще ги прочита. Довиждане!